Трябва ли да тренираме с контузии? Ако питате 10 човека, ще получите 10 различни отговора, но ние ще ви кажем защо и как да тренирате, когато сте контузени. Първата причина да искаме да тренираме, когато сме контузени, е, че когато тренираме и то специфично с тежести, нашето тяло отделя специфични растежни фактори. Те са предназначени да поправят щетите, които ние нанасяме по време на тренировка на нашите мускули, но чрез кръвопотока те достигат до ранените крайници, които ние дори може да не сме тренирали в тази тренировка и им помагат да се възстановят по-бързо. Това е доказано в животински модели, все още не е доказано при хора, но ние го виждаме в нашата практика редовно, стига разбира се хората да тренират умно. Но освен това и тренировките с тежести, и кардиотренировките, и като цяло повишената физическа активност водят до увеличен кръвопоток, което е изключително важно, тъй като и това вече е наистина доказано многократно. Крайниците, които не са добре кръвоснабдени, се възстановяват по-трудно от тези, които са добре кръвоснабдени. Като всъщност има огромна логика да е така, тъй като когато нямаме кръвоснабдяване в даден крайник, до него не достигат достатъчно живителни ресурси и то няма как да се възстанови оптимално бързо. Но преди да продължа, трябва да отбележа, че най-важното нещо е да не се доконтузвате, когато вече имате някаква болка или дискомфорт. Това е най-голямата грешка, която може да допуснете в тази ситуация и всъщност точка номер 2 от днешното видео е как да тренирате така, че да не се доконтузите. Като първото и най-важно нещо е да промените своят фокус. Все пак всичко идва от мозъка. Важното нещо, което искам да запомните е, че това не е времето да прогресирате силово или да мислите за надграждане на вашата мускулна маса. Вашият основен приоритет трябва да се възстановите максимално бързо, което означава, че трябва да изместите своя фокус върху перфектна техника. Не трябва да има никакъв компромис с вашият метод на изпълнение. Това означава, че може би трябва да намалите доста товара и да правите повече повторения с товар, който може да контролирате, но ви обещавам, че това ще ви е от полза дори след като се възстановите и ще имате още по-добри резултати след това. А сега искам да ви споделя няколко техники, с които да тренирате когато сте контузени. Като ние демонстрирахме някои от тях съвсем наскоро в нашето видео, което беше как тренираме в домашни условия. Първата техника е Blood Flow Restriction и тя изисква да ограничим кръвопотока към даден крайник, така че той да се напомпа повече. Това, което се случва в тази ситуация, че се натрупват много метаболити в нашия мускул, които го изтощават по-бързо и всъщност симулират условията, при които ние достигаме до отказ с по-висок товар. Това ни позволява да работим с по-лег товар, без да жертваме нашите резултати, когато не тренираме толкова усърдно. Втората техника се нарича MyoReps и е вариация на метода работа-почивка. Този метод е начин да тренираме с по-лег товар, но да причиним огромно товарене в нашите мускули, като правим много кратки почивки, а самата серия става много дълга. Специфично при MyoReps протоколът ние гоним на първата си серия да направим между 20 и 25 повторения и след това да правим почивки между 3 и 5 секунди, като след всяка малка почивка ние правим 3, 5, ако можем и повече повторения. Като и при двете техники ефектът е сходен, при MyoReps се получава също окулзиране в мускула, натрупват се много метаболити, той се изтощава доста бързо и симулираме условията при работа с по-висок товар. MyoReps е по-приложима техника, тъй като няма как да приложим окулзия на врата си, за да може да тренираме гърдите с Blood Flow Restriction, така че може да ползвате тази техника при всяко едно упражнение и тя е препоръчена от нас в повечето ситуации. Третата техника, която препоръчваме, се стане да правите своите стандартни серии и стандартни почивки, но да намалите товара и да правите повече повторения. Нещо от сорта на 15, 20 до 30 повторения, като се стремете да достигнете до пълен отказ на последното повторение, разбира се, с хубава техника. Предимството на тази техника пред MyoReps и Blood Flow Restriction е, че при MyoReps и Blood Flow Restriction ние причиняваме доста умора много бързо и можем да скапнем техниката по-рано. Докато ако правим стандартни почивки, е възможно да задържим качествена до самият край на нашата серия, след това да направим хубава почивка между 2-3 минути и да направим следващата серия с безупречна техника. И към тези три техники, и към стандартните серии, повторения и упражнения, които правите, може да добавите и две добавки, които да направят малко по-предизвикателни тренировките с малко по-лег товар. Първата добавка е да правите забавена ексцентрична фаза. Ексцентричната фаза често се нарича и негативна фаза,
като това означава просто да спускате товарът по-бавно. Причината е, че нашите мускули са по-силни в негативната или ексцентрична фаза на всяко упражнение. Следователно, ние можем да изпълним техниката по-контролирано и да не се доконтузим. Вторият начин да направим нашите тренировки по-предизвикателни, без да променяме почти нищо, е като правим паузи в края на концентричната фаза. Какво ще рече концентрична фаза? Това е позитивната част на самото движение, така се нарича на по-разговорен език, и в случая с бицепсово сгъване, да кажем, тя ще бъде в най-горната част. Има условности, разбира се, тъй като понякога края на концентричната фаза не представлява достатъчно голямо натоварване или съпротивление. Например, при бицепсовото сгъване тук почти нямаме натоварване. Това, което може да правите в тази ситуация при такива упражнения, е да правите лека пауза в средната част на концентричната фаза, като по този начин ще имате по-голямо съпротивление. Например, при бицепсово сгъване, всъщност натоварването е най-голямо, когато нашата ръка е успоредна на пода. Така че можем да правим бицепсово сгъване с пауза тук, после вдигаме догоре, спускаме бавно, бицепсово сгъване, пауза, вдигаме догоре, спускаме бавно. Това е видеото за днес. Надявам се, че е било полезно и интересно. Ако ви е харесало, разбира се, оставете коментар, харесайте видеото и ще се видим в следващото.